Здравейте! Днес ще видим как се прави бисквитки с нутела. Добре, за целта ще ни трябва малка лъжичка, която трябва много внимателно да правим шоколад с нея. Добре, отваряме буркан с нутела. Ето, такъв. Вземаме една горе-долу средна лъжичка. Добре. Вземаме едната част от бисквитата. Тапяме върху нея. И тя залепна. Сега върху другата част. Намазваме. Още малко да намажем. И опала! Ето, бисквитка с нутела. Чао!